Здравейте, аз съм асистент Лидия Кечеджиева, докторант втора година в лаборатория експериментална имунология в Института по микробиология към Българска академия на науките и съм тази годишния лауреат на докторантската стипендия на Фондация Карол Знание, като темата на моята дисертация е епигенетично повлияване на автоимунното заболяване системен лупус еритематозус чрез специфична диета, която е богата на вещества, които могат да са донори на метилови молекули. До момента тематиката ни всъщност се разпростира върху три животински модела, като това, което конкретно в момента с което се занимавам и това върху което ще е основно дисертацията ми е хуманизираният мишен модел, т.е. получаваме кръв от пациенти, които са болни от лупус, от тях изолираме клетките на имунната система и ги инжектираме в имунодефицитни животни, за да може по този начин да се развие заболяване, което е максимално близо до това, както то протича у хората. И вече следващите 6 седмици, в които моделът е активен, да кажем, от всеки пациент трябва да имаме поне по една-двойка животни, които са инжектирани със съответните клетки. За да може едното животно да бъде поставено на нормална диета, това е диетата, с която всъщност храним абсолютно всички животни в вивариума ни. И другата е специфичната суплементирана диета, в която ги има тези вещества, които са донори на метил. Като следващите 6 седмици, веднъж в седмицата събираме проби от животните, т.е. измерваме протеинурия, това са нивата на белтъци в урината, събираме кръв, от тази кръв след това ще изолираме антитела, ще се изследват и цитокини. И вече в края на тези 6 седмици на целия експериментален курс, животните се жертват и от тях се изолират бъбреци, за да се анализира чисто хистопатологичните промени в бъбреците, понеже бъбреците са органът, който най-бързо, най-силно, най-често се засяга при лупуса. И изолираме и опашки, от които след това изолираме ДНК, за да видим цялостно дали се повлиява метилирането, профила на метилиране в животните, храняйки ги с тази специфична диета. Като това, което ще правя днес е точно изолиране на ДНК от тези опашки. Това са едни 5 проби, които имам. От мишка, която е инжектирана с клетки от здрав донор, от 2 пациента и въобще нехуманизирани животни, които са контрола и на двете. До момента това, което имаме от предишните 2 модела и това, което имаме на първия етап от този модел, показва, че има някакво повлияние. Сега съответно не можем да кажем, че абсолютно всичко е съпоставимо едно с друго, защото абсолютно всеки един модел си има силни страни и слаби страни. Те не показват лупуса всеки път от една и съща страна. Всъщност това е причината да използваме различни модели. Но по всеки един параметър, който сме изследвали до сега, може да се види, че имаме някакво повлияване от диетата. В някои случаи по-силно, в някои случаи по-слабо, но това може да се повлияе и цялостно просто от фармакокинетиката на това, че храним животните с допълнителни нива на метил, т.е. нямаме гаранция, че абсолютно всеки един тип имунна клетка приема този метил по един и същи начин, защото това се повлиява и от рецепторите, които имат, от начина за взаимодействие, освояване на този метил. За това от някои страни имаме много по-красноречиви резултати, отколкото други. Но можем да кажем, че общо погледнато има някакво повлияване. Дори да не говорим за преминаване в тотална ремисия на тези животни към заболяването, със сигурност имаме потушаване на симптомите, които животните проявяват. Цялостно изолирането на ДНК, това си е чисто хроматографски метод. Това се наричат колонки и в тях има едно, най-простичко казано да кажем, специфичен филтър, който обаче не е от инертен материал. Той е от материал, който може да почне да взаимодейства с самото ДНК. И всъщност месицата ДНК и специалният буфер е в колонката и сега, пускайки един цикъл центрофугиране, абсолютно всичко ще изтече, но ДНК ще остане хваната за колонката.
И това е идеята. След това ще разкарам тази проветка, защото това тук вече не ми трябва. Това са всичките буфери, които до сега са обработвали опашката. И след това просто ще сложа друг буфер в същата колонка, която пък ще отвърже ДНК от филтъра. Казвам се Андрей Чорбанов, професор по имунология съм и завеждащ отдел имунология в Института по микробиология на БАН. В нашите лаборатории работят доста млади хора, имаме много докторанти, през годините много хора защитиха дисертации тук и разработваме най-разнообразни модели, като голяма част от тях касаят автоимунитет. Ние имаме модели за ваксини, имаме модели за тумори. Аз съм и научен ръководител на Лидия Кечеджиева, която при нас вече от доста години. Тя започна като студентка, после, разбира се, всичките етапи на бакалавър, магистър и сега вече като докторант работи по конкретни научни проекти, но трябва да се каже, че в последните години тя си работи по тази тематика и се занимава много активно с нея. Това, за което съм оползотворила стипендията, са основно консумативи, които биха ми помогнали за научната работа до края на годината, защото силно се надявам и така съм си разпределила времето да завърша по-голямата част от експерименталната си работа до края на годината. Тоест абсолютно всички събрани проби от животните, просто на големи групи да се пуснат всичките експерименти, за да може да стане максимално оптимизиран процеса. Това включват, например, мога да дам антитела за имунофлуоресценция, което няма търпение да го започна, защото цялостно хистологията и просто визуализацията на данните ми е едно от най-интересните неща. А иначе други неща, които имам като планирани, примерно кандидатствах за едно училище по имунология, за което много се надявам да бъда одобрена, за да мога да замина. То е в рамките на, мисля, че 4 дни, ноември месец в Грузия. И примерно много ще се радвам, ако имам тази финансова възможност да си покрия билета, защото е малко по-екзотична дестинация, нали, няма да влизам в детайли, но би ми дало тази сигурност, за да мога да отида и наистина да оползотворя времето си там. У нас има едно неразбиране сред обществото как се реализира научния продукт. Хората очакват ние от научните лаборатории, когато завършим научния проект, получим резултата, който искаме и ако той е много позитивен, веднага да започнем едва ли не да произвеждаме този продукт и той да стигне до пациентите, да стигне до аптеките, до медицината, което обаче съвсем не е така. Обикновено са доста разделени функциите на учените и тези, които реализират продуктите. Това, което правят научните екипи, научните лаборатории, е да генерират ноу-хауто, да покажат, че този механизъм работи. За да стане това научно откритие обаче реален продукт, той трябва да мине вече през съвсем други пътища, да има заинтересовани от това фармацевтични компании, които да инвестират много милиони, да се направят много тестове и едва тогава този продукт може да бъде действително лекарствено средство. Разбира се, ако нещото, което се прави е под формата на хранителна добавка, се заобикалят много от тези пътищи и регулации, но ако искате да бъдете реално лекарствено средство, пътят е действително дълъг и съвсем други хора реализират това научно откритие като научен, вече като комерциален продукт, който да служи на обществото за решаване на някакъв медицински проблем. До момента това, което сме извършили като работа е, че приключихме официално с работата с животните. Абсолютно всички животни, които са били хуманизирани, вече са минали 6 седмици, които е самия експериментален цикъл, да го кажем, период. Събрани са пробите, т.е. вече в момента на етапи започваме всяка група от проби да бъде анализирана. Аз приключих с обработката на бъбрици, които са за анализ чрез оцветяване с хематоксилинозин. Предстои ми имунофлуоресценцията, за да може вече да видим чисто отлаганията на имуноглобулини вътре. Това, което се надявам следващите 2 месеца да приключа, да кажем, е анализа на ДНК, самото метилиране на ДНК и
антитела и цитокини. И като публикации в момента имаме една, която е в, да кажем, очакваме да ни се върне рецензия, но иначе имаме като, нали, подадена е към съответното списание. Има написано още едно по-малко ревю, което също би трябвало да се пусне за публикация, да видим, нали, какво ще кажат рецензентите. И това е като за края на календарната година. Като допълнително от това, нещата, които са чисто за самата ми докторантура, включват курсовете, всякакви посещения, нали, участия по форуми. И това са все неща, които ще се случат до края на годината. И живот и здраве, вече третата ми година ще имам вече базата да почна да пиша самата дисертация. Годишника ми 12-ти клас, нали, всеки трябваше да напише някакво послание и моето беше: не ще видите вие като спечеля Нобелова награда. И не е толкова Нобеловата награда ми, колкото стремежа постоянно да правиш някакви нови неща, които са ти интересни. Защото да, освен дисертацията ми, която е, нали, по проект, който има множество страни, ще има и някакви продължения, съм и в други проекти, в които наистина се надявам да почна да правя неща, които не съм правила до сега. Ще е много, нали, моя си мечта, примерно след това някаква специализация, такава постдок да направя в чужбина, за да може да отида да открадна малко занаят, да се върна тук, да интегрирам тези неща в моята лаборатория и като цяло това е. Просто да видим как са нещата по света и у нас, но винаги да имам причина да искам да се връщам тук. Независимо къде отида, какво работя, с кого работя, какви други възможности ми се предоставят. Моята си лична нагласа е, че човек трябва да има и да даде обратно на хората, които са го научили на някакви неща. Аз не съм работила никъде друга да научна работа. И всъщност това е момента, в който ме наеха тук вече като, мисля, че почнах като молекулярен биолог, като специалист. Това е второто нещо в трудовата ми книжка, така че аз последните 6 години наистина съм прекарала цялото си време тук. От А и Б на науката почнах тук. В смисъл, първото ми хващане на такъв тип пипета беше тук. И всичко, което знам, е благодарение на ръководителите ми. Мисля, че като резултат от това, че спечелих стипендията тази година, вниманието, което ми се обърна, и аз като продължение на лабораторията, всъщност вниманието и възможността да мога да споделя с по-широката общественост всъщност това, с което се занимавам аз, конкретно цялата лаборатория, е страхотно, защото за мен е много важно популяризирането на науката. И е много важно хората да знаят с какво се занимаваме в академията и по един начин да се пречупи малко от това, което хората имат като, да кажем, стереотип за банаджиите, да се покаже, че има и страшно много, нали, не само аз, много други млади мотивирани хора, които виждат причина да останат тук. И печелейки стипендията, наистина се радвам, че имат възможността да споделя работата си с много хора.